Добър ден, драги зрители! Намираме се в зала Христо Ботев и в момента ще наблюдавате двубоят между ЦСКА София и Марица Пловдив. Това е втория матч от днешната програма на турнира, допълнителния турнир на финалната четворка, след който ще станат ясни и плейофните двойки. В първия матч, за тези, които не са гледали до сега, да кажем, че Левски Волей победи Спартак Интерком Груп с 3 на 0. Съответно 25 на 8, 25 на 15 и 25 на 10. И така, Левски Волей загря с чиста победа за утрешните матчове, утрешния с ЦСКА и с Марица. В момента излизат стартовите шестици на двата отбора. Да кажем за отбора на ЦСКА с номер 1 Гергана Димитрова, с номер 2 Нора Богданова, с номер 3 Патрисия Йончева, либеро на отбора, с номер 5 Симона Димитрова, с номер 10 Силвия Кьосева, с номер 15 Гергана Маринова, капитан на отбора, и с номер 17 Джесика Николова. За отбора на Марица, номер 1 Никола Николова, номер 7 Бояна Андреева, номер 8 Анелия Минчева, номер 9 Диана Малинова, капитан на отбора, номер 11 Мира Тодорова, номер 12 Борислава Янкова, номер 13 Ивелина Монова, либеро на отбора. И така, матча между вечните съперници, казвам вечни, защото в последните години ЦСКА и Марица неизменно са на финал, като единствено през тази година това вече се промени и Левски Волей се намеси в борбата за медалите, като съответно Марица триумфира с Купата на България, побеждавайки Левски на финала. А тази година ЦСКА не е, както през изминалите шампионати, не е лидера в първенството. Припомняме, че през миналата година ЦСКА беше абсолютният фаворит, спечели Купата на България, след това спечели шампионата, но след продажба на опитните състезателки ЦСКА вече не е този фактор, както през изминалия шампионат. И сега други два отбора, съответно Марица и Левски, се намесиха в борбата за разпределението на медалите. Но нищо не е свършило. След изиграването на матчовете на този турнир ще станат ясни и плейофните двойки. Като турнира е важен за определенето на тези двойки. Междувременно ЦСКА сгреши сервис и резултата вече е 1 на 0 в полза на Марица. След като първия матч беше абсолютно превъзходство за Левски, надяваме се този матч да е по-успорван и да донесе повече емоции. Макар че в момента 1 на 1 вече, макар че зала Христо Ботев не е пълна, не е това, което трябва да бъде за един женски турнир. Няма ги тези агитки, които да подкрепят своите отбори. Резултата вече е 2 на 1 в полза на ЦСКА, след директна точка на Джесика Николова. 2 на 1 в полза на ЦСКА. Отново добър сервис на Джесика Николова. Но този път Диана Малинова преодолява двойната блокада на ЦСКА и резултата е изравнен на 2 на 2. А Диана Малинова отива на крайната линия. И
И ЦСКА продължава с успешното начало. Нова добра атака на Симона Димитрова. Резултата е 3-2 в полза на ЦСКА. Очаквано, захапаха се двата отбора. Мачо обещава да донесе добри емоции на публиката. Това е двойна блокада за отбора на ЦСКА. И ЦСКА повежда с 4-2 в първия гейм. А Нора Богданова се отправя към крайната линия. След неуспеха в Купа България, естествено, ЦСКА са изпълнени с желание за реванш, за себедоказване. Но този път атаката на Нора излиза в аут и това е трета точка за Марица. Резултатът е 4-3 за ЦСКА. Все още е точка преднина за ЦСКА. Лошо посрещане обаче на червените и резултатът е изравнен 4-4. Борислава Янкова изпълнява начален удар за Марица. Симона Димитрова отново успя технично този път да преодолее двойната блокада на Марица. И отново точка преднина за ЦСКА. 5-4. Самата Симона Димитрова отива на крайната линия. И лошо посрещане на Диана Малинова. Топката се връща при червените. Ще се умеят ли? Гергана Димитрова, да. Това е нова точка за отбора на ЦСКА. И отново две точки преднина за червените. 6-4 в полза на ЦСКА. А Симона Димитрова изпълнява трети начален удар. Отново добър начален удар. Неразбирателство в жълтите. Но възможност за ЦСКА. Този път обаче атаката на Гергана Димитрова е неуспешна. И това е точка за Марица. Успяха маричанки. Това е Бояна Андреева, която преодоля блокадата на ЦСКА. 6-5 в полза на ЦСКА. Добър начален удар на Бояна Андреева. Прехвърляне от страна на ЦСКА. Един уборство на мрежата, но нова възможност за ЦСКА. Отново прехвърляне, дълго разиграване се получава. И това е Бояна Андреева, но съдията отсъжда в полза на ЦСКА. 7-5 за ЦСКА. Успешно начало за червените, които водят с две точки. Този път атаката на Никол Николова е успешна. Блокаут за Никол Николова. Марица отново намалява. 7-6 в полза на ЦСКА. Разпределителката и капитанка на отбора Герганова Маринова изненада маричанки. Резултатът вече е 8-6 и първо техническо прекъсване в този матч. Резултатът е две точки аванс за отбора на ЦСКА, 8-6 за ЦСКА. Както казах вече, въпреки че продължава да идват хора, залата е много празна. Няма я тази подкрепа, както на последния матч ЦСКА и Левски, където зала Васил Симов беше препълнена за сагитките на двата отбора, но може би делничният ден и това, че хората са на работа, са оказали своето влияние. А ние се надяваме чрез директното предаване да поне да станете свидетели на този матч. А в специализирания сайт BG Волейбол може да проследите резултатите на живо. Грешка на червените междувременно. Резултатът е 8-7. А както казах, в специализирания сайт bgvolleyball.com може да видите и развоя на матча в другия турнир. В момента в Плевен върви турнир, допълнителен турнир за разпределение на местата от 5 до 8.
грешка на Маричанки. Резултата е 9 на 7. Там участват три отбора. Това са домакините от Спартак, Спартак Плевен, Славия и Феникс Шумен. Като днес от 5 часа е първия матч, в който домакините от Спартак Плевен срещат Феникс. Междувременно успешна атака на Марица. Резултата е 9 на 8 все още в полза на ЦСКА. И в този турнир, който казах в Плевен, матча започва в 5 часа, като може да се информирате за развоя му от специализирания сайт bgvolleyball.com. Този път успешна атака на Нора Богданова. Резултатът е 10 на 8, а в последно време Нора Богданова смени своя пост, като до сега се подвижаваше като централен блокировач, но в последно време от треньорското ръководство смениха поста и тя започна да играе като диагонал. Нова възможност за червените за точка Симона Димитрова и това е успешна атака на Симона Димитрова. Резултатът вече е 11 на 8 в полза на ЦСКА и прекъсване поискано от Иван Петков, старши треньор на Марица. След редовния сезон двата отбора имаха еднакъв актив и двата отбора имат по 9 победи и по 3 загуби. Обаче ЦСКА завърши на второ място с единствено по-добро геймово съотношение, отколкото Марица. Марица в последния си матч загуби един гейм, което костваше. Това геймово съотношение. Ето ново неразбирателство в полето на Марица. Резултатът вече е 12 на 8 в полза на ЦСКА. Джесика Николова е на началния удар. Това вече е трети начален удар. В началото тя започна така успешна серия. Но този път серията е прекъсната с добра атака през центъра. Марица намалява пасива си. 12 на 9 в полза на ЦСКА. А Диана Малинова се отправя на началния удар. Симона Димитрова прехвърля блокадата, но там няма кой да покрие блокадата и топката пада в полето на Марица. Резултата вече е 13 на 9 в полза на ЦСКА. Успяват червените за сега да поддържат този аванс от 4 точки, който извоюваха след второто техническо прекъсване. И това е атака в аут на Марица. Нова точка за ЦСКА. Резултата вече е 14 на 9 в полза на ЦСКА. Нора Богданова отново изпълнява начален удар. Добър начален удар на Нора Богданова. Топката отива назад в полето. Ще префърват Марица. Нямат възможност за атака. Това пък е нова възможност за ЦСКА. И Симона Димитрова не успява обаче. Втора възможност не е този път. Но Марица отново не успява да направи атака. И този път Силвия Кьосева с кръче успява да завърши това разиграване. 15 на 9 в полза на ЦСКА. Нора Богданова отива за пети начален удар. Както и в първия матч при Левски, при жените е характерно, че много често дълга серия. Ето, още едно потвърждение. Аз за Нора Богданова. Резултатът е 16 на 9 в полза на ЦСКА след директна точка на Нора Богданова от начален удар, а тя прави дълга серия, като изпълни 6 поредни начални удара. 16 на 9 в полза на ЦСКА. Второ техническо прекъсване.
ЦСКА имат възможност за точка. Мощен пайп, но не успешен този път за Гергана Димитрова. Резултата вече е 16-10. 6 точки преднина за ЦСКА след аута, което Гергана Димитрова направи. Нора Богданова този път обаче няма кой да спаси нейната атака. Резултата вече е 17-10 убедително. Превъзходство на червените в този първи гейм. Червените явно са решили да покажат способностите си, след като досега играеха повече фигуративна роля. Спрямо Левски и Марица, разбира се. Намаляват маричанки. Резултата е 17-11. Все пак това е една убедителна разлика за ЦСКА, макар че при жените често се случват обрати и не се знае. Гергана Димитрова този път успява и следния блокаут. Резултата е 18-11 в полза на ЦСКА. А червените демонстрират все по-голямо самочувствие в този първи гейм. Разбира се, това е само първия гейм на матча. Но ето, директна точка от начален удар на Кьосева, на Силвия Кьосева, която увеличава актива на ЦСКА 19-11 в полза на ЦСКА. А Иван Петков взима прекъсване за своя тим. Мъчи се треньорът на Марица да направи някаква промяна. Неубедително начало на Марица в този гейм. Куца посрещането, откъдето идват повечето проблеми на маричанки. Силвия Кьосова отива за нов начален удар. Успява да прехвърли блокадата не с силна забивка, а технично прехвърляне. Няма кой да покрие там. Резултата вече е 20-11. А в полза на ЦСКА смяна в редиците на Марица. А Силвия Кьосева отново на начален удар. Този път вече серията е спряна. Добра атака за маричанки, които отбелязват 12-та точка. Треньор Иван Петков прави смяна при разпределителките. На място на Анелия Минчева влиза Цветелина Николова. Но тук маричанки продължават с грешките. Грешка от начален удар. И резултата вече е 21-12 в полза на ЦСКА. Добра атака на маричанки. Резултатът е намален 13-21. А това е Мира Тодорова, като направи точката. Тя изпълнява и начален удар. Този път... Но не, спасиха, успяха да спасат червените. Това разиграване. Но този път Диана Малинова показва добра атака и резултата вече е 21-14. Дали това пък не е възхода на Марица, който пропуснаха в началото на гейма. Отново Мира Тодорова. И аз. Това е аз за Марица. Резултата вече е 21-15. 4 поредни точки в полза на Марица. Прощавайте, 3 поредни. От 21-12. Резултата вече е 21-15. Отново Мира Тодорова. Отново добър начален удар. Нора Богданова. И топката е фаут.
Топката е фаут, резултатът е 21-16. Свидетели сме на поредния обрат, който става при жените. Марица съумя да направи 5 поредни точки. Резултатът е 21-16 за ЦСКА все още, но актива им беше намален. Вече е само 5 точки, след като беше 21-12. Прекъсването този път беше поискано от треньорката на ЦСКА Юлия Иванова, която се стреми да прекъсне този възход на маричанки. Отново Мира Тодорова се запътва към крайната линия да направи своя пореден сервис. Дали ще продължи успешната ни серия? Сега ще видим. Да, добър начален удар. Гергана Димитрова. Отново топката е спасена от маричанки. Леко неразбирателство, което не доведе до атака. Блокада има там добра на маричанки. Нова възможност за ЦСКА. Нора Богданова отново спасяват маричанки. И това е нова точка за Марица. Резултата вече е 21-17. А само на 4 точки намалиха пасива си маричанки. Амира Тодорова отива за нов начален удар в тази дълга серия, която прави. Нора Богданова отново спасяват маричанки. Страхотна игра в защита в тези моменти. Нора Богданова за втори опит и това е аут. Страхотен срив в играта на ЦСКА. Резултатът е 21-18. Само 3 точки стана актива на ЦСКА. Припомняме, за зрителите водиха 21-12 ЦСКА, след което Мира Тодорова застана на крайната линия и резултатът вече е 21-18. Това са 7 поредни точки за Марица. Марица в момента е във възход и прави обрат. Дали ще се умее да изравни резултата? Сега ще видим в следващите минути. Отново Мира Тодорова се запътва на крайната линия. За нейния 8-ми начален удар. Този път добро посрещане на ЦСКА. Гергана Димитрова. Съдята отсъжда топката. Е добра. Блокаут на Гергана Димитрова, която наруши дългата серия на Мира Тодорова. И за съжаление на маричанки, топката отсъдена в полза на ЦСКА. 22-18 за ЦСКА. Самата Гергана Димитрова на начален удар. Диана Малинова. И неуспешна атака. Това е единична блокада на високата 2 метра Нора Богданова, която успя да блокира Диана Малинова. Резултата е 23-18 в полза на ЦСКА. Отново Гергана Димитрова на крайната линия, но тя изкарва топката в аут. Това е 19-та точка за Марица. Смяна. Връща се Бояна Андреева. За Марица по-точно влиза за блокада. И този път обаче Симона Димитрова е безпощадна. Топката отиде до тавана на залата. Това е 24-та точка за ЦСКА. 24-19 в полза на ЦСКА. И Джесика Николова, дали ще завърши матча? Не. Аут на Джесика Николова. Резултата е 24-20 след тази грешка на Джесика Николова. А Диана Малинова за Марица. Добър начален удар, който е отсъден директна точка. 24-21 за Марица
Диана Малинова отбеляза директна точка от получаване удар. Отново Диана Малинова. И това е втори ас на Диана Малинова. Резултата вече е намален само на 2 точки. 24 на 22 в полза на ЦСКА все още. В ЦСКА смяна. Кристина Петличка влиза. А Диана Малинова за трети начален удар. Този път посрещнато добро в ЦСКА. Кръчение на Оля Богданова е успешно. И Марица с нов опит, но за съжаление не успешен за Марица. И това е 25 на 22, след като Марица изкара атаката си в аут. 25 на 22, ЦСКА повежда с 1 на 0 гейма в тази втора среща от днешния турнир на финалната четворка от Държавното женско първенство. Сега е момента да кажем за любителите на волейбол, че утре от 16 часа пък предстои вечното дерби ЦСКА Левски, което винаги носи емоции на всички почитатели на волейбола. Утре е втория ден от турнира, като от първия матч ще противопостави Марица и Спартак Интерком груп, а втория матч от 16 часа ще бъде между ЦСКА и Левски волей. Начало на втория гейм. За тези, които сега сядат пред телевизионните екрани, играе се матча Марица ЦСКА. Първия гейм беше спечелен от ЦСКА при резултат 25 на 22. След като ЦСКА водеше с 21 на 12, Марица направи страхотен обрат до 22 на 18, но серията на Мира Тодорова беше прекъсната и ЦСКА се умя да затвори гейма. Междувременно нова грешка от начален удар и това е точка за ЦСКА. 1 на 0 за ЦСКА. Гергана Димитрова, добър начален удар, ще се умее ли? Да. Диана Малинова, въпреки лошото посрещане, се умя да направи добра атака и да промуши топката технично между двойната блокада на ЦСКА. Резултата е 1 на 1. Самата Диана Малинова начален удар изпълнява. Спасяване. Възможност за Марица, но това е грешка. Резултата вече е 2 на 1 в полза на ЦСКА след грешката на Марица. Топката бе изпратена в мрежата. Нора Богданова. Силен начален удар на Нора Богданова. Но добра атака през центъра за Марица. Борислава Янкова успя да промуши топката.
И резултата вече е 2 на 2. Борислава Янкова изпълнява. И неуспешно кръче на Силвия Кьосева. Тя е блокирана от блокадата на Марица. Марица вече излиза напред в резултата. 3 на 2 за Марица. А Борислава Янкова изпълнява нов начален удар. Отново спасяване на маричанки. Прехвърли на Диана Малинова. Възможност за ЦСКА. И тази възможност е добра. ЦСКА изравнява резултата, който вече е 3 на 3. Симона Димитрова пък се запътва за на крайната линия да изпълнява начален удар. Пускане на Бояна Андреева и това е точка за Марица. Резултата вече е 4 на 3 в полза на Марица. Добро начало на Марица в този гейм. Играта върви точка за точка. Грешка обаче в момента. Съдята отсъжда мрежа на Марица. И резултата е 4 на 4. Силвия Кьосева изпълнява начален удар. Кръче на Мира Тодорова, което бе спасено от ЦСКА. Нова възможност за Марица. Отново ЦСКА спасява. Нора Богданова. И тази атака е спасена. Дълго разиграване се получава. Двата отбора с всички сили се борят. Много добра защита на маричанки, които показват в този гейм добра защита, но това е пускане на капитанката на ЦСКА Гергана Маринова. И тя отбелязва точка в актива на ЦСКА. Резултата вече е 5 на 4 в полза на ЦСКА. Силвия Кьосева изпълнява начален удар. Мира Тодорова не успя в опита си. Нова възможност за ЦСКА, Нора Богданова. И тя изпраща топката в аут. Ново равенство, поредно равенство за сега. Резултата вече е 5 на 5. Изключително равностойно начало в този втори гейм. След като в първия ЦСКА имаше убедително предимство, във втория играта върви равностойно. Гергана Димитрова е блокирана от Марица и това е точка за Марица. 6 на 5 в полза на Марица. Марица дава заявка, че този гейм може да бъде спечелен от жълтите и играта да започне от начало. Този път обаче топката е прехвърлена от Гергана Димитрова технично и отново зад блокадата на Марица няма кой да покрие, което носи нова точка на ЦСКА и ново равенство, 6 на 6. Интересен раздвое в този втори гейм. Това е много важен момент, който вземе предимство. Може би ще надделее в този гейм. Нора Богданова. Опитват се маричанки да прехвърлят, успяват да прехвърлят. Отново Нора Богданова, но този път либерото Ивелина Монова не успява да спаси топката и това е точка за ЦСКА. 7 на 6 повежда ЦСКА, а Гергана Димитрова, прощавайте, разпределителката и капитанка Гергана Маринова на начален удар в ЦСКА с две Гергани. Пускане от страна на Марица, но там има кой да покрие. На штрек са червените. Диана Малинова. И атаката на Диана Малинова е добра. Ново равенство. 7 на 7. Мира Тодорова застава на крайната линия.
в миналия гейм. От нея тръгна обратно, но за съжаление не успя да докара до равенство. Добър начален от Разамира Тодорова. Но Джесика Николова намира пролука в блокадата на Марица. И резултата е 8 на 7 в полза на ЦСКА. Първо техническо прекъсване. Помняме, че първия гейм премина по диктовката на ЦСКА, а във втория гейм двата отбора играят абсолютно равностойно и резултата върви точка за точка. И първото техническо прекъсване само с една точка, аванс за ЦСКА 8 на 7. Гергана Димитрова изпълнява начален удар за червените. И Диана Малинова отново намира пролука. Резултата е изравнен 8 на 8. В този втори гейм Диана Малинова действа много успешно. Като основен точконосец на своя отбор. И това е блокаут на Симона Димитрова. И отново ЦСКА е една точка напред. 9 на 8 в полза на ЦСКА, а Джесика Николова изпълнява начален удар. Насочен удар на Джесика Николова, добър. Съумява червените да спасят, имат възможност за точка, но това е аут. Не се възползва от възможността Симона Димитрова и това е поредно равенство, 9 на 9. Диана Малинова на началния удар за Марица. Спасява този път маричанки възможност прехвърляне. Сега възможност за ЦСКА. И това е точка за Марица. Не успява Симона Димитрова в своята атака. И Марица се откъсва с една точка напред. Този път Марица повежда 10 на 9 в полза на Марица, а Диана Малинова ще изпълни отново начален удар. Крачето на Нора Богданова този път е успешно. Поредно равенство. Когато скочи високо Нора Богданова със своя ръст от 2 метра, просто няма кой да я спре, когато намери топката високо над блокадата. Но сега силния и начален удар и излиза далеч в аут. И резултатът е 11 на 10 в полза на Марица. Отново точка предина в полза на Марица. Поредно равенство 11 на 11. Тази атака на Бояна Андреева е отсъдена добра и Марица отново излиза точка напред. Резултата е 12 на 11 в полза на Марица. Спасява Евелина Монова тази топка. Възможност за Марица да увеличи актива си, но топката е спасена от ЦСКА. Нора Богданова. Отново Марица спасява. Трети шанс, но не получава се дълго разиграване. Гергана Димитрова и блокаут. Блокаут за Гергана Димитрова. Поредно равенство 12 на 12. Силовия Кьосрова сега ще изпълни за ЦСКА. Добър начален удар за Силовия Кьосрова. Къс. Лошо посрещане на Марица, възможност за ЦСКА. Гергана Димитрова, но поредна грешка на младостта на Гергана Димитрова.
Резултата е 13 на 12 в полза на ЦСКА. Гергана Димитрова е само на 15 години. Но вече е основна състезателка в отбора на ЦСКА. Но нейната младост често оказва влияние. Както и в този случай, където изпрати топката в аут. Отново тя обаче, отново аут. Втори пореден аут на Гергана Димитрова. И резултата вече е 14 на 12 в полза на Марица. Два поредни подаръка на Гергана Димитрова, които дадоха превес на Марица. Това е много важен момент в този матч. Спасиха сега жълтите, нова възможност за ЦСКА. Опита се капитанката да ги изненада, не успя. Разпределителката Гергана Маринова. Силни моменти за Марица в защита и това е точка за Марица. Резултата вече е 15 на 12 в полза на Марица. Три точки се откъснаха маричанки. 15 на 12. А Юлия Иванова, тренерката на ЦСКА, веднага бърза да вземе прекъсване, защото актива на маричанки застрашително расте. Три точки не са малък аванс, особено при такива равностойни отбори, като ЦСКА и Марица. Като тук в този момент Марица излезе напред благодарение на грешките, които червените допуснаха. Резултатът вече е 16 на 12 в полза на Марица. Второто техническо прекъсване дойде при 4 точки аванс в полза на Марица. След силен първи гейм за ЦСКА, сега нещата се обърнаха. Силни минути за Марица, като предимството им тук дойде не толкова от нещо друго, освен от грешки на ЦСКА. Два поредни аута на Гергана Димитрова. Една мрежа, което даде и блокадата на края на Марица, даде 4 точки предимство. Това предимство вече е психологически, защото след второто техническо прекъсване гейма навлиза в своята решителна фаза. Но спадна някакси играта на червените. Ето поредна грешка, неразбирателство между червените състезателки, което дава нова точка. Подарява нова точка на маричанки и резултата вече е 17 на 12 в полза на Марица. Нора Богданова отново загубила страдата си. Нора Богданова, но тук Диана Малинова греши. Греши Диана Малинова. Ниска и беше топката. Не успяла да набере височина. И това е 17 на 13 в полза на Марица. 4 точки предина в полза на Марица. Ще има ли сега ответно противодействие от страна на ЦСКА. Това е единична блокада на младата Гергана Димитрова. Взе частичен реванш за своите грешки. Резултата е 17 на 14 в полза все още на Марица. Три точки е аванса на Марица. Веднага обаче треньора Иван Петков взима прекъсване, за да усуети този подем, който в момента пък ЦСКА тръгва.
И първи, и втория гейм има големи обрати, силни моменти, редувани с слаби страни. Гергана Маринова, капитанката на червените на крайната линия. И Диана Малинова е блокирана. Неуспешна атака за Диана Малинова. Намери ръцете на Нора Богданова. Резултатът е 17 на 15. Намалиха червените само на 2 точки. Остана актива им. Отново Гергана Маринова на начален удар. И втори път, втори пореден път Диана Малинова е блокирана, като отново среща ръцете на Нора Богданова и Джесика Николова. Може би разпределителката трябва да обърне топката на другата страна. Резултатът е 17 на 16, само точка в полза на ЦСКА. Гергана Маринова на начален удар. И пак търси Диана Маринова и това е трета поредна блокада. Трета поредна блокада на ЦСКА, а Диана Малинова е блокирана. Според мен тук е грешка на разпределителката. Да, и веднага Иван Петков търси смяна на разпределителския пост, като влиза Цветелина Николова. Три поредни пъти разпределителката търси Диана Малинова. Трябваше да обърне топката на другата страна или атака през центъра. Резултатът е 17 на 17. Ето, Мира Тодорова потърси Цветелина Николова, Мира Тодорова и тя с кръче успя да преодолее блокадата на червените. Като отново Марица е една точка предина, 18 на 17. В полза на Марица. Нова точка. А в полза на Марица. Отново Марица излезе напред с две точки предина, 19 на 17, Мира Тодорова на крайната линия. И това е аз на Мира Тодорова. Резултатът стана 20 на 17 в полза на Марица. Поредни силни минути за Марица и отново Юлия Иванова взима прекъсване. Невероятни обрати има в този гейм. Взимане на аванс, застигане, поредици от грешки. И тук точно в тези решителни моменти е игра на нерви. Ще се умее ли сега Марица да запази тази предина? Три точки не е малко в решаващите минути. Отново Мира Тодорова е на крайната линия. Припомням, че в първия гейм с нея тръгна възхода на Марица. Сега пак е тя на крайната линия. Нора Богданова, обаче нейната атака е спасена. И тук сгреши Джесика Николова. Може би не достигна ръс. Не успя да прехвърли мрежата. Имаше възможност за точка. 21 на 17 в полза на Марица, а Мира Тодорова отново е на крайната линия с добър начален удар, който изпълнява с отскок. И сега разсеяно посрещане на ЦСКА. Възможност нова за Марица и тази възможност е оползотворена. Нова точка за Марица. 22 на 17. 5 точки предина. А Мира Тодорова за втори път с дълга серия. Смяна и в разпределителския пост на ЦСКА излезе Гергана Маринова на нейния пост Даниела Кънчева.
на Малинова и това е успешна атака на Диана Малинова. Резултата вече е 23 в полза на 17, а Марица върви към успешно затваряне на този втори гейм. Мира Тодорова, мисля, че това е нейният 8-ми начален удар, ако не се лъжа, но този път тя изпраща топката в аут. 23 на 18 в полза на Марица. За ЦСКА Гергана Димитрова изпълни този начален удар. Помислих маричанки, че той е дълъг, ще излезе в аут и само изгледаха топката как тупна зад гърбовете. Отново Гергана Димитрова. И отново добър втора възможност за ЦСКА. Краче е Нора Богдарова, но нямаше нужната височина тази топка Даниела Кънчева. Но пък се реваншира Нора с блокада. Отново Гергана Димитрова на начален удар. Междувременно резултата е намален 23 на 20 в полза на Марица, разбира се. Три точки в полза на Марица. Като Марица има възможност да затвори този втори гейм в своя полза и с това да изравни резултата от геймовете. Начален удар насочен, но успяват маричанки с атака през центъра да преодолеят блокадата на ЦСКА. Резултата е 24 на 20 и възможност на Марица да затвори гейма. Цветелина Николова, разпределителката на началния удар. На Марица резултата е 25 на 20 в полза на Марица. Марица печели втория гейм с резултат 25 на 20 и с това изравнява геймовете. Един на един. Начало на трети гейм.
момента се играе срещата между Марица Пловдив и ЦСКА София. Първият гейм беше спечелен от ЦСКА с резултат 25-22. Вторият гейм беше спечелен от Марица. В момента има равенство на геймовете, 1-1 и матчът започва от начало. За тези, които не са проследирали развоя, първият гейм беше под диктовката на ЦСКА, като червените поведоха с голяма разлика 17-11. Впоследствие обаче бяха застигнати и в решителните минути 24-22 стана за тях. Маричанки сгрешиха. Втория гейм настъпи обратата. Маричанки започваха да диктуват играта. ЦСКА имаше ролята на догонващ. И за начало на трети гейм, при който Гергана Димитрова отбеляза ас 1-0 в полза на ЦСКА. Отново Гергана Димитрова на начален удар. И това е втори ас. Втори ас за Гергана Димитрова. Втори пореден ас. Резултатът е 2-0 за ЦСКА. Добър начален удар отново. Разсеяно посреща на Марица. Диана Малинова прехвърля. Спасява ЦСКА. Нора Богданова успява да прехвърлят маричанки топката. Нова възможност за ЦСКА. Симона Димитрова намира с технично пускане намира дупката в защитата на маричанки и това е 3-0 в полза на ЦСКА. Отново Гергана Димитрова на начален удар. Много добър начален удар. Трети ас. Трети ас на Гергана Димитрова. Резултата вече е 4-0 за ЦСКА. И прекъсване за треньора Иван Петков, който иска да прекъсне тази негативна за отбора му серия. И така Гергана Димитрова, която беше в основата в предишния гейм след равенство, две нейни грешки дадоха предимство на Марица. Сега се реваншира за предния гейм, постигайки 3 аса, а резултатът е 4-0 в полза на ЦСКА и отново Гергана Димитрова се запътва към крайната линия. Пак добър насочен удар към на Гергана Димитрова. Диана Малинова прехвърля само. ЦСКА обаче не може да направи атака. Възможно за Марица. Този път обаче либерото на ЦСКА Патриция Йончева не успя да спаси тази топка. И това е първа точка за Марица. Резултатът е 4-1 в полза на Марица. На ЦСКА, прощавайте. Цветелина Николова не успя обаче да отбележи аз. Прехвърля червените възможност за Марица и тази възможност е реализирана. Бояна Андреева реализира тази атака. Резултатът е 4-2 от полза на ЦСКА, а Цветелина Николова отново ще изпълни начален удар за Марица. Нова възможност за Марица след успешната атака на червените, но този път блокадата спира атаката на Марица и ЦСКА излиза напред 5-2 за ЦСКА. Джесика Николова на началния удар. Тя изпраща топката в аут и подарява точка на Марица. Резултата вече е 5-3. Диана Малинова на крайната линия за Марица. С
спасяват маричанки възможност за точка, но отново намират блокадата. Силвия Кьосева и Симона Димитрова затварят пътя на атаката на Марица. Резултатът е 6-3 в полза на ЦСКА. Поддържа ЦСКА този първоначален аванс, който го взема. А сега Нора Богданова ще изпълни начален удар. Силен начален удар за Нора Богданова. Но там съответно е Борислава Янкова, която нямаше кой да спре и с атака през центъра реализира точка. 6-4 в полза на ЦСКА. И това е нов пореден аут на Гергана Димитрова. В този матч тя е на приливи и на отливи, може да се каже, с много добри включвания, които се редуват с, може да се каже, младежки неуместни действия. Отново неразбирателство от двете страни, дълго разиграване. Тази атака е отсъдена добра в полза на ЦСКА. Резултатът е 7-5 в полза на ЦСКА. Симона Димитрова изпълнява начален удар. Добър начален удар на Симона Димитрова и това е аз. Резултатът е 8-5 в този трети гейм. 8-5 за ЦСКА. Първо техническо прекъсване. След трите аса на Гергана Димитрова, това е четвърти ас от 8 точки, 4 директни в полза на ЦСКА. Край на прекъсването. Отново Симона Димитрова на крайната линия. Тук е оцелена грешка, бъркана топка и резултата вече е 9-5 в полза на ЦСКА. Симона Димитрова с нов начален удар. И отново добър начален удар на Симона Димитрова. Обърна топката, разпределителката. И се получи изненада. Нямаше кой да поеме зад блокадата на ЦСКА. Това е 6-та точка за Марица. 9-6. Ново спасяване, добра защита на Марица. Втора възможност. Пуска Диана Маринова. Този път ЦСКА има възможност за точка. Нора Богданова. И това е точка на Нора Богданова. Резултата вече е 10-6 в полза на ЦСКА. Силовия Кьосев е начален удар. И този път успешно краче намира Тодорова, която отбелязва 7-ма точка за Марица. Резултатът е 10-7 в полза на ЦСКА. Този път атаката на Гергана Димитрова е успешна и след блокаут потърси блока Гергана Димитрова. 11-7 в полза на ЦСКА. Гергана Маринова. Поколеба се тук Нора да скочи, да не скочи, изпусна момента. И тази атака на Марица беше успешна. 11-8 за ЦСКА.
Мира Тодорова на крайната линия. И това е, не аз, но лошо посрещане. Нора Богданова успяват червените да префърлят, а това е възможност за Марица за точка. И тя е отбелязана. Това е Борислава Янкова, която с атака през центъра отбелязва точка. 11 на 9. Все още ЦСКА води с 2 точки, но активът им е намален само на 2 точки. И това е точка за Марица отново след сервис на Мира Тодорова. Грешка на ЦСКА. 11 на 10 все още ЦСКА води с една точка, но когато Мира Тодорова застане на крайната линия, винаги прави дълги серии. Това също е добър начален удар на Мира Тодорова. Нора Богданова този път обаче атаката е успешна и тя спира тази мини-серия на Мира Тодорова. 12 на 10 за ЦСКА. Гергана Димитрова. Успешна атака на Диана Малинова. 12 на 11 за ЦСКА. Симона Димитрова за втори път, обаче атаката и като че ли няма същата острота, която беше в първия гейм, когато направо громеше противника. И същото се случва и с Нора Богданова, която въпреки огромния си ръст направи грешка и резултатът вече е изравнен 12 на 12. А Юлия Иванова, треньорката на ЦСКА, взима прекъсване, тъй като ЦСКА водеха с актив от 4 точки, но той вече е стопен и резултатът е 12 на 12. Път Нора Богданова не може да направи успешна атака. Сега това обаче прави Симона Димитрова. 13 на 12 в полза на ЦСКА. Отново една точка преднина за ЦСКА. А Джесика Николова на крайната линия за ЦСКА. Спасена е тази атака на Бояна Андреева, но единоборство на мрежата се получи разиграване. И тук е отсъдена грешка за маричанки. Искат обяснения. Не видях точно какво стана. Но резултатът е 14 на 12 в полза на ЦСКА. Джесика Николова изпълнява нов начален удар. И това е контра. Не, неуспешна контра обаче за Силвия Кьосева. Изненадана остана Силвия Кьосева. Но след атаката на Симона Димитрова резултатът вече е 15 на 12. Виждате какви обрати стават непрекъснато. Възходи, след това в сривове. След като ЦСКА беше застигнат и резултатът беше 12 на 12, три бързи точки в полза на червените и резултатът е 15 на 12 за ЦСКА отново аванс.
Джесика Николова отново застава. Това не е четвърти, мисля, начален удар. В този матч сме свидетели на доста мини серии на различни състезателки, както и в предишния, впрочем, на тези, които не са го гледали. Имаше дълги серии от начален удар Джесика Николова, обаче тя ме опровергава и изпраща топката в аут. на 13 в полза на ЦСКА. Диана Малинова за... И Диана Малинова греши. Резултата е 16-13 в полза на ЦСКА след грешката от начален удар на Диана Малинова. Подновяване на играта след второто техническо прекъсване. Резултат 16-13 в полза на ЦСКА. Нора Богданова изпълнява начален удар. Борислава Янкова обаче намира пролука в блокадата на ЦСКА с атака през центъра. Резултат е 16-14. В полза на ЦСКА. Двойна смяна в състава на червените. Влиза Даниела Кънчева на местото на Гергана Димитрова и Ралица Василева на местото на Нора Богданова. С влизането си Ралица Василева прави грешка. Това е блокада за Марица. И вече има само една точка аванс ЦСКА. 16-15. Силвия Келсава обаче намира пролука с атака през центъра и ЦСКА отново е с две точки напред. 17-15 за ЦСКА. Симона Димитрова на начален удар. Добър начален удар за Симона Димитрова. Прехвърляне на Маричанки, но там нямаше никой. Топката беше дълга. Изненада ни останаха червените от това прехвърляне. Резултата е 17-16 в полза на ЦСКА. Технично този път не потърси сила, топката падна зад блокадата на Марица, нямаше кой да я поеме и резултатът е 18-16. Удържат до сега фронта червените с две точки актив, Силвия Кьосева на началния удар. Спасиха червените възможност, Гергана Димитрова. Възможно сега за Марица. Диана Малинова обаче нейната атака отново е спасена. Ралица Димитрова нямаше какво да направи Ралица Василева. Поставете Диана Малинова и този път нейната атака намери празното поле в противников лагер. Резултатът е 18-17 в полза на ЦСКА. Втори възможност за Гергана Димитрова е тя успешна.
19 на 17 в полза на ЦСКА и отново двойна смяна. Връща се капитанката Гергана Маринова и Нора Богданова. И излизат Даниела Кънчева и Ралица Василева. Резултатът е 19 на 17 в полза на ЦСКА. На 17 в полза на червените. Нови смени в лагера на Марица. А капитанката на червените Гергана Маринова е на началния удар. И това е аут на маричанки. Топката излиза в аут от атака. Нова точка за ЦСКА. 21 на 17 в полза на ЦСКА. А Гергана Маринова отново на началния удар. Диана Маринова не успя да прехвърли блокадата. Спасяване, дълго разиграване се получава в този момент. Възможност за червените. Гергана Димитрова. И неуспешна атака на Гергана Димитрова. Тя бе хваната на блок. Резултата вече е 21 на 18. Три точки актив за ЦСКА. Мира Тодорова отива на крайната линия. До сега след нея сервис имаше няколко обрата. Възможно за Марица. Но греши Марица. Състезателката на Марица не успява да отиграе атаката. Резултата е 22 на 18 в полза на ЦСКА. Като по всичко изглежда, че ЦСКА ще затвори и този гейм. Добър начален удар на Гергана Димитрова. Спасяване, възможност за точка. Нора Богданова. И това е точка. 23 на 18 в полза на ЦСКА. Нова смяна в редиците на Марица. В игра се завръща Бояна Андреева. Гергана Димитрова изкарва топката в аут от начален удар. Прави подарък на Марица. Резултата е 23 на 19 в полза на ЦСКА. Този път Симона Димитрова е безкомпромисна и носи 24-та точка на ЦСКА. 24 на 19 в полза на ЦСКА. А Джесика Николова има възможност да затвори този гейм. Нора Богданова. Спасена е атаката и. И това е точка за Марица. Атаката е на Диана Малинова. Резултатът е 24 на 20. А самата Диана Малинова отива на крайната линия. Успя Нора Богданова да се разбере с разпределителката. Сега възможност за Марица, неуспешна. Трета възможност. Отново спасява червените. И това е блокада на Марица. Резултатът е 24 на 21. Диана Малинова отново на крайната линия. А само точка дали ЦСКА от успех в този гейм.
И това го прави Нора Богданова, която от кръче реализира успешна атака. 25 на 21 в полза на ЦСКА. ЦСКА повежда на Марица с 2 на 1 гейм. 25 на 21 в полза на ЦСКА. На 21 ли беше? 25-22. Състави, я да погледна. Я да се вижда. Междувременно в Плевен върви турнира на останалите три отбора. В момента тече матча между домакините от Спартак 9-6 и Феникс 0-9 Шумен. За момента води Феникс 0-9 с 8-6, а резултата може да го проследите в специализирания сайт bgvolleyball.com. Начало на четвърти гейм в този матч. Припомняме за зрителите, че ЦСКА води на Марица с 2 на 1 гейма. Първият гейм беше спечелен от ЦСКА, вторият гейм съответно от Марица, третият отново от ЦСКА. Сега начало на четвърти гейм, при който Симона Димитрова изпраща атаката в аут и това е първа точка в полза на Марица. 1 на 0 в полза на Марица. Ана Христова, номер 10, изпълнява начален удар за Марица, но и тя изпраща топката в аут. Размяна на грешки от начален удар. Резултатът е 1 на 1. Диана Малинова. Атаката е успешна. Марица повежда с 2 на 1. Мира Тодорова отива на крайната линия. Дали ще направи този път нещо Мира Тодорова? Гергана Димитрова отпита пайп, но топката бе спасена. Възможност за Марица.
Топката отново е спасена от червените. Разиграване дълго се получава. Неразбирателство в тима на Маричанки. И това е точка за ЦСКА. Резултата е изравнен 2-2. Нора Богданова ще изпълни сервис за ЦСКА. Добър сервис на Нора Богданова, но Диана Малинова намира пролука в блокадата на ЦСКА и носи точка на Маричанки. Резултатът е 3-2 в полза на Марица. Отново успорвано начало, както във втория гейм. Възможно за Марица. ЦСКА обаче спасява. Симона Димитрова отново. Топката е спасена от Маричанки. Тук се получава дълго разиграване с добра игра в защита на двата отбора. И този път атаката на ЦСКА е успешна. Равенство 3-3. Симона Димитрова. Възможност за ЦСКА. Гергана Димитрова. И атаката е успешна. Резултатът вече е една точка в полза на ЦСКА. 4-3 за ЦСКА. Диана Малинова намира правата. Диана Малинова, където нямаше никой. И това води до ново равенство. 4-4. Смяна в състава на Маричанки. Излиза Ана Христова. На нейно място влиза Никол Николова. Диана Малинова на крайната линия. Кръче на Силвия Кьосева. И топката излиза в аут. Атаката е успешна. 5-4 в полза на ЦСКА. А Силвия Кьосева отива на крайната линия за червените. Намира с добра атака през центъра пролука. Ново равенство. 5-5. Борислава Янкова греши. И това е точка за ЦСКА. 6-5 в полза на ЦСКА. Изключително равностойно начало, както във втория гейм. По същия начин началото беше равностойно, след което две поредни грешки на ЦСКА дадоха предимство на Марица. Сега да видим как ще бъде развоя на събитията. Атаката е в аут. И това е точка за ЦСКА. ЦСКА се откъсва вече с две точки. 7-5 в полза на ЦСКА. А капитанката Гергана Маринова ще изпълни начален удар. Добър начален удар на Гергана Маринова. И това е точка за ЦСКА. 8-5 в полза на ЦСКА. Първо техническо прекъсване. Определено Марица има много слабости в посрещане. И когато червените засилят началния удар, се получават много директни точки. Разбиват посрещането на Маричанки. Припомняме, че предишния гейм започна 8-4. Първотехническо прекъсване дойде. От тези 8 точки 4 бяха от начален удар за ЦСКА. Сега играта се подновява при 8-5, а Гергана Маринова отново е на начален удар. Червените изпълняват по-голямата си част сервис от флот, насочен. Поредна атака в аут
този път от Бояна Андреева и втора поредна грешка за Марица. 9-5 вече е резултата в полза на ЦСКА. Червените се откъснаха с 4 точки, а Бояна Андреева отстъпва местото си на Силвия Андреева. И двете са Андрееви, както и друг път сме ви казали, но няма трудниска връзка. Но точка за червените 10-5. А тези три последни точки идват от добрия начален удар, който изпълнява Гергана Маринова. Резултатът е 10-5 в полза на ЦСКА. Срещите помежду им, между двата отбора през този сезон. Марица надигра два пъти ЦСКА. Дали пък това няма да е първа победа за червените? Армейките вече имат 5 точки предимство в този четвърти гейм. Този път либерото Патриса Йончева не успя да спаси тази точка и Марица отбелязва 6-та точка в своя актив. 10-6 в полза на ЦСКА. Отсъден е... Не видях, може би, мрежа. Резултата е 11-6 в полза на ЦСКА. Отново 5 точки предимство на червените. Гергана Димитрова обаче изпраща топката в аут, начален удар. И това е 7-ма точка за Марица. 11-7 в полза на ЦСКА. Никола Николова на начални удар за Марица. Успешна блокада за маричанки. Резултата вече е 11-8 в полза на ЦСКА. Стопиха маричанки малко пасива си. 3 точки е разликата. Отново Никола Николова. И това е аут. Аут за ЦСКА. Симона Димитрова изпрати топката в аут. Резултатът е намален само на 2 точки в полза на ЦСКА. 11-9. Отново Никол Николов изпълнява начален удар, но греши. Не можа да издържи Никол Николов. Сгреши този начален удар. И резултатът е 12-9 в полза на ЦСКА. Диана Малинова, възможност за ЦСКА, Нора Богданова и това е точка за ЦСКА. Резултата вече е 13-9 в полза на ЦСКА. Добър начален удар на Джесика Николова. Разсеяно посрещане на Марица. Връщат топката в полето на ЦСКА. Но тук Нора Богданова нямаше нужен отскок за крачето. Все пак нова възможност за ЦСКА. Симона Димитрова прехвърля само. Сега за Марица възможност. Търси краче Мира Тодорова, но блокадата на ЦСКА е на мястото си. И резултата вече е 14-9 в полза на ЦСКА. 5 точки отново в полза на червените. И ново прекъсване иска Иван Петков, треньора на Марица.
Междувременно, да кажем, развоя от резултата в Плевен. В първия гейм Спартак Плевен победи Феникс 0-9 с 25-23. След като по средата на гейма Феникс водеше, така плевенчанки повеждат с 1-0 на шуменки. А за всички, които искат да следят развоя и на този турнир, мога да направя това в специализирания волейболен сайт bgvolleyball.com. Междувременно успешна атака за Симона Димитрова и резултата вече е 15-9, 6 точки в полза на ЦСКА. Джесика Николова отново отива на крайната линия. Не търсят червените изпълнения с отскок. Търсят сервис от флот, насочен, което им дава по-голям успех, отколкото... Макар че сега Джесика Николова изкара своя начален удар в аут. Резултата е 15-10. Докато Омарица се опитват състезателките да бият сервиса с отскок. Възможно за Марица Диана Малинова, но тя е блокирана. Нора Богданова и Силвия Кьосева. И резултата е 16-10 в полза на ЦСКА. 6 точки преднина в полза на ЦСКА в четвъртия гейм. Припомням ми, че ЦСКА води с 2-1 гейма, а в четвъртия с 16-10. Играта се подновява. Нора Богданова отива на крайната линия. И топката отсъдена е в аут. Атака през центъра на Борислава Янкова. Излиза в аут. Резултата вече е 17-10 в полза на ЦСКА. А Иван Петков предприема нови смени. В игра влиза Анелия Минчева. Тя замени Цветелина Николова. Търси промяна треньор Иван Петков. С нещо да промени играта. Но в този гейм определено ЦСКА доминира. Атака на Нора Богданова. Но тя излиза в аут. Резултата е 17-12 за ЦСКА. Анелия Минчева изпълнява начален удар. Превързана е ръката на Анелия Минчева. Тя играе с травма. Успешна атака за ЦСКА и резултата вече е 19-12. Въпреки травмата си, разпределителката на Марица обаче е принудена да влиза, да играе в игра в полето. Възможност за ЦСКА за точка. Гергана Димитрова, но тя е блокирана. Резултатът е 18-13 в полза на ЦСКА. Все още 5 точки аванс за ЦСКА. Диана Малинова. Отново Гергана Димитрова. И топката е в аут, макар че ЦСКА претендираха да има докосване от страна на Марица, но съдията е категоричен. Топката е фаут. Резултата е 18-14 вече. Намаляват пасива маричанки. Пак Гергана Димитрова. Много е търсена състезателката от разпределителката. Отново тя. Отново на успешна
атака. И това е точка за Марица. Резултат е 18 на 15, а Марица стопи своя пасив само на 3 точки. След като изоставаха с 5. 18 на 15 все още в полза на ЦСКА, а тренерката Юлия Иванова взима почивка. Да ви кажа развитието от матча в Плевен, след като победи в първия гейм с 25 на 23. Плевенчанки водят и във втория гейм, като резултата е 12 на 6 в тяхна полза. По-рано през деня в турнира тук, в зала Христо Ботев, Левски победи Спартак и Интерком груп с 3 на 0 на 8, на 15 и на 10 точки. Връщаме се на полето. Възможно за Марица. И това е успешна атака на Силвия Андреева. Марица стопиха пасива си само на 2 точки. Резултата 18 на 16. А Диана Малинова отново ще изпълни начален удар. Отново червените не се умяха да реализират атаката си след лошо посрещане, от което се възползваха маричанки. Резултата вече е само една точка в полза на ЦСКА, 18 на 17. А Диана Малинова отново на начален удар, може би пети в подред. Почивка сега за двата отбора, отново поискана от Юлия Иванова. След като голямата разлика в полза на ЦСКА беше стопена и в момента червените водят само с една точка, 18 на 17. Дали ще се умее Марица да направи обрат и да докара мача до тайбрек? Начален удар на Диана Малинова. Този път Гергана Димитрова не потърси си атака със сила. Пусна. Там нямаше обаче кой да поеме от защитата на Марица. И резултата е 19 на 17 в полза на ЦСКА. Две точки отново преди нас за червените. Силвия Кьосева. Добър начален удар. Силвия Андреева, прощавайте, и двете са Андрееви. Силвия Андреева се умя да намери пролука и да отбележи точка. 19 на 18 за ЦСКА. И това е успешно пускане на разпределителката Гергана Маринова, която изненада маричанки. Резултата е 20 на 18 в полза на ЦСКА. Мъчат се волейболистките на Марица да изравнат играта, но за сега червените успяват. Този път жълтите изкарват топката в аут и правят подарък на своите съпернички. Резултата е 21 на 18 в полза на ЦСКА. И това е блокада. Силвия Андреева е блокирана от ЦСКА. При което резултата става вече 22 на 18, 4 точки в полза на ЦСКА. Волейболистките на ЦСКА са на път да приключат този гейм, а с това и срещата. Успешна защита на червените, нова възможност за... И това е успешен пайп за Диана Малинова, която отбеляза точка. 22 на 19 в полза на ЦСКА. Нора Богданова, блок-аут.
е 23-та точка за ЦСКА. Две точки дели ЦСКА от победата в този матч. Джесика Николова изпълни начален удар. Прощавайте, Гергана Димитрова беше. И тук Симона Димитрова не успява в своята атака, което носи точка на Марица. Резултатът е 23-20. Никола Николова е начален удар за Марица. Нора Богданова този път успешно кръче. 24-20 за ЦСКА. Само точка дали ЦСКА от победата в този матч. Успешна атака на Диана Малинова. Резултатът е 24-21. Амира Тодорова отива на крайната линия. И Силвия Кьосева слага край на тази среща. 25-21 и с резултат 3-1 гейма ЦСКА побеждава Марица. ЦСКА Марица 3-1. 25-22 в първия гейм. Във втория гейм Марица печели с 25-20. В третия гейм ЦСКА печели с 25-21. В четвъртия със същия резултат 25-21. ЦСКА Марица 3-1 гейма. За вас коментира Ани Колева.